Здравейте с новините по света и у нас. 1925 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 13695 теста. Положителни проби са дали 14% от всички изследвани. Болните с COVID-19, които се лекуват в болница, вече са 3933, от тях 334 в интензивни отделения. Излекувани са 777 души, 79 обаче не са преборили болестта. Носенето на маски на открити обществени места в община Кюстендил остава задължително до 7 март включително. Запазва се и въведеният пропускателен режим за поликлиниката в град Кюстендил, реши областният кризисен щаб. Въпреки наложените допълнителни мерки, ситуацията продължава да бъде притеснителна. Заболеваемостта на 100 000 за изминалите две седмици е 445 души и налага запазването на допълнителните ограничения. Новите случаи там за последното денонощие са 75. Българският Червен кръст разкрива контактен център за подкрепа във връзка с последиците от пандемията. Към него започва работа и безплатна национална телефонна линия 0800 11 466. Центърът е в секретарията на областния съвет на БЧК Пловдив. На безплатния номер гражданите могат да се свържат с квалифициран психолог и да получат информация относно дейностите на организацията и актуалните противоепидемични мерки. В Чехия вече е задължително носенето на две маски или стерилни респиратори. Здравните власти наложиха мярката заради бързото разпространение на британския вариант на COVID-19. Съседна Словакия се превръща в критична точка в разпространението на вируса в Европа. През последните дни там има по 100 смъртни случая на ден, което е и най-високата стойност в света спрямо броя на населението. От неделя в Словакия има около 3700 пациенти в болница с потвърден COVID. Вчера словашкият външен министър определи ситуацията в родината си като трагична. Чрез механизма за гражданска защита на Евросъюза, Словакия вече поиска 10 лекари и 25 медицински сестри от чужбина. В Нидерландия, независимо от строгите мерки срещу COVID-19, се проведе експериментално театрално представление. Целта е да се проучи поведението на публиката, за да се изготвят ясни препоръки за бъдещите събития. 500 души се включиха в теста. За да присъстват на представлението, те трябваше да имат отрицателен тест за COVID-19. През следващите месеци ще се проведат 8 експериментални събития, театрални представления, фестивали и футболен матч. От НАСА разпространиха видео от кацането на ровъра Perseverance на Марс. Записът трае по-малко от 3 минути и е направен с 3 камери на апарат. Видеото е озаглавено «Как да кацнем на Марс». Кадрите са без звук, микрофоните на марсохода са проработили по-късно. От космическата агенция разпространиха записа с звука на вятъра на червената планета. Марсоходът на НАСА се приземи на 18 февруари след пътуване, продължило 7 месеца и 470 милиона километра. The material that landed on the deck, the surface. You can see the wheels there. This is the same surface you just saw in the EDLCAM videos. Още новини ще откриете на BNT News BG в мобилното приложение. Последвайте ни в социалните мрежи.